по една. Даже някои дървета и една не падат. Не че критикувам сървъра, че е някакъв туп, ама според мен е много готин. Вижте какви са някакви много яки неща. С този текстур пак. Не продължавам да си такъв яло. Ще потрали, ама... Ау! Не мога. Как ще ям аз? Не знам. По въпроса за кой зъб ви говоря, онзи дебиля там. Най-дебиля. Със сигурно се подиграете. Най-дебиля зъб. Ти позича много тъпо. Бе, то овце има, ама. На мен овце не ми трябват. Ако бях на 1.8 ще ми трябват овце. Но знаете, на 1.8 падаха една от овцете. Зависи. Тя вече... Зависи, някой може да не знаят. Тя вече е излязла на 1.8. Айде бе, още към 2-3 дървета ми трябват. Толкова много. Не ме мислите за някакъв идиот, дето искам точно толкова да събера 2 стака. Не ме мислите за такъв идиот, че да го фърля и дърво, за да имам точно. Не така. Всичко дърво, всяко дърво е важно. Знаеш, сега го отсекват, виж ми да иде повече. Да. Се опитва, че събираме дърво. То вече съжалявам, ама клипът се разделя на части. Това сигурно вече е 3-ти епизод или 4-ти, не знам кой. И what the fuck, спринта ми се пусна сам, не знам как се приби. Ще не се насочена там. Не скачам, защото се хаби повече хангър. Само да знаете, някои хора скачат AK, защото си мисля, че става по-бързо, а не грешите. Само си хабите повече хънгъра, еднакво е. Аз съм правил състезание с един мой приятел, за да видим кое е по-бързо. Ти като си или като скачаш. И правихме едно състезание и ни бяхме наравно. Той скача, а аз вървях. Той един от нас ще е спечелил, знаете, защото все пак ние като кажем старт, няма да тръгнем и двамата едновременно. Аз ще тръгна например на първи и после той. Не сме някакви много точни пак. Тук едно дърво поне падат много. Едно дърво. 9. Е 33. Само 38. И пусна малко. Лагва. Много лагва. Гледайте къде е дървото, моля се. Моля ви се, гледайте. Ай, падни. Ну и чути случай. Мразя ти като... Не знам дали сте забелязали, ама листата много бързо изчезват. Като чупя едно и много бързо изчезват. Гледайте са това. Гледайте, изчезната. Гледайте. Не знам как, но много бързо. Кома би! Вече могат ма бият ли? Там не са можели, защото е имало рез. Затова не са можели да ма бият. Факто добре, че има баг. Ще можа да се убие прасето до край. Аз викам, не могат ма бият, аз ще закопая. Не ме интересува, аз ще закопавам. И голямата потия, аз я знам. Бай Петран я знам. Помапай, не се отпушай.